Добавена стойност. Рубрика за право и икономика по Дарик Радио на Институт за пазарна икономика. Добавена стойност. Добро утро, 24 януари. Вие сте с рубриката на Институт за пазарна икономика по Дарик Радио. В студиото са Лъчезар Богданов, Адриан Николов, аз съм Петър Ганев. Днес темата е София. Няколко причини. Едната е, че по принцип това е периода, в който пишем за икономиката на София. Колко години вече пишем икономическия профил на София? Доколкото си спомням, 6 или 7 идва, да. Бая време. Бюджета на София ще се обсъжда утре в Софийския университет. С Лъчезар Богданов ще ходим вечерта в 6 часа. В същото време пък очакваме развитие в Общинския съвет. Дали по някакъв начин ще се разреши там казуса или ще продължи, или дори ще отиваме към нови избори. Така че има много причини малко да фокусираме върху икономиката на София. Може би да започнем, Адриан Николов, няколко думи. Какво е мястото на икономиката и в какво състояние е Софийската? Макар че все още пишеме доклада за 23-та. София винаги е била около 40% от целия брутен вътрешен продукт на страната, като тенденцията през последните няколко години е да расте този дял. Миналата година беше 42, тази година би трябвало вече да стигне 43. Като ще видим данните за областни БВП с няколко седмици. Следващия понеделник. Така че няма да остане тайна за дълго това. Като голяма част от обяснението за тази центроустремена тенденция най-вече различната динамика на възстановяване след COVID-пандемията, тъй като София някакси остана по-скоро незасегнато от тези процеси, най-вече заради структурата на икономиката си, но много други райони на страната се възстановиха и се върнаха към растеж доста по-бавно, което и позволи да вземе това все по-важно и по-важно място в националната икономика. Иначе София традиционно е си от най-високата заплата в страната, вече би трябвало да се надхвърли 2500 лева бруто, си от най-добрите пазари на труда с под 2% безработица, ако се не лъжи вече по данни на агенция по заетостта е под 1,5%, с много висока заетост. Като цяло това е примера за развитие на голям град в страната. Заплатата в края на годината гони 2800 лева в София, средната сега гледам последните данни. Значи, и по месец. Дори съм я подценил, но разбира се, месечните данни винаги малко играят, така че... да кажем, че ще догони 2024, това е една доста безопасна прогноза като цяло. Ще надхвърли. Аз пък да ти кажа, значително... националната вече минава 2000 към ноември. Аз малко ще ти кажа защо може и да няма да надхвърли, но ще стигнем и до там. Добре, Лъчезар Богданов, ти как виждаш то блокаж в Общинския съвет, това, което предстои като обсъждане на бюджета? Има ли някакъв път напред и може би какви са предизвикателствата пред бюджета на София? Не може да има обсъждане за бюджета преди да изберат председател. Общественото обсъждане. Иначе... блокажа аз го виждам по две линии. От една страна имаме смяна на кмета след доста дълго време управление, първо на Бойко Борисов, после на Йорданка Фандъкова от една политическа партия, сега смяна. Естествено, ще има някакъв натиск да се покаже, че сега ще е различно, че нещо е било сбъркано в предишните бюджети. Това обаче е доста трудно да се направи. Без някакво влизане в супер микро неща, общо взето структурата на бюджета, тя няма някаква политическа окраска, така че сега като кажем, смени се администрацията, тя има съвсем друга визия, значи ще има съвсем други аз видях атаки от софта, вашите проекти са като нашите проекти, което е нормално, всъщност как да се появят нови 200 това е и в приходите, и в разходите. Общо взето се занимаваш с ремонти, тротуари, пътища, събиране на буклук, зелени площи, такива неща, пък в приходната страна какво? Общо взето данъците и таксите са едни и същи. Като структура, и сега въпросът е дали можеш да пропипаш нещо по размерите, това може би след малко да го обсъдим, но така или иначе е много трудно. Всъщност, големия въпрос е, че и новата администрация по отношение специално структурно на бюджета и на функциите на общината и съответно начините да се финансират, тя не е дала заявка за някакви дълбоки, идеологически базирани
проблеми. Да кажеш, примерно, аз не искам изобщо да облагам нещо, пък ще облагам нещо съвсем друго 5 пъти повече. Или, примерно, в разходите да кажем, аз спирам да давам пари за това, обаче ще давам десетки милиони за нещо съвсем друго. По-скоро и кампанията, и заявките бяха, ние просто сме по-добри менеджери, нали, няма да има корупция, ще намалим неефективностите и нещо подобно. Интересно е, че в процес, в който се вдигат местни данъци, тъй като виждаме го и страната, нормално е първия мандат или втория, поради такива проблеми и малък срок да не се случи в първия, но много общини вдигат данъци. Благоевград е един от примерите с доста сериозно покачване на трите основни данъка, мисля. Докато трите големи, София, Пловдив, Варна, привличайки по-голям фокус, имайки някакъв ефект върху националната икономика и национални политически дебати, изглежда, че не се предлагат и говорят такива неща. Няколко числа за бюджета на София. Собствените приходи предложени са 938 милиона. Миналата година, 23-та, когато беше късно приет бюджета, бяха 931. Тоест няма това, което говорим, стагнирането на собствените приходи, стоят горе-долу и ние същи, с по 2-3% се променят, вече може би трета година. Това е заради начина, по който облагаме върху имущество, данъчни оценки, които не се променят, те стоят и ние същи вече 15 години. И влизаме в този казус, всички усещат забогатяване или ръст на доходи, на разходи, на инфлация, на всичко, повече пари в бюджета и очакват средата около тях също да има повече пари за нея, то няма. Приходите в общината са същите. Има много голяма разлика. Значи, когато си политик на национално ниво, може да излезеш и да кажеш, няма да ви дигам данъците. Хората как го разбират? Това няма да дигна данъчните ставки. Но ДДС, приходите ще се така, 20% примерно ДДС, осигуровките, там здравна. Обаче, когато икономиката се развива, оборотите растат, печалбите растат, доходите, заплатите растат, примерно година спрямо предходната година, то тогава ти слагаш 20% ДДС върху 20% повече оборот, 10% подоходен данък върху примерно 14% по-висока заплата. Печалбата, примерно на фирмата се дигнала с 10 или 20% и същия данък, без да го си го дигнал, води до повече приходи. И тогава политика на национално ниво, той изглежда от една страна супер, каза, аз не ви дигнах данъците, но в националния бюджет влизат повече пари и когато му дойдат строителите и му кажат, ама това поскъпна, или примерно дойде някой и каже, ама тия влакове, които искаш да купиш преди 5 години са стрували 100 милиона, ама сега струват 130, той има съответния ръст на прихода, за да може да си позволи по-високата цена или пък да дигне заплатите на държавните служители. И сега обаче какво става в общината? Данъчната оценка не е мърдана вече колко повече от десетилетие. Данъчното число или размер, което се умножава, нали, това е просто умножение трети клас, умножаваш едно число по фиксирана стойност, накрая получаваш един същи резултат. Някакъв човек, който е плащал 173 лева и 20 стотинки 2012 година, плаща и днес. Обаче той казва, аз искам да се чисти по-добре, освен това общинската администрация казва, чакайте, 2012 сме взимали 700 лева заплата, ама сега не искаме 700, искаме 1700. И така нататък, и така нататък. Шофьорите в градския транспорт и така нататък. Това е проблема. За градския транспорт ще имам отделен въпрос. Адриан Николов, този дебат за данъчните оценки, който така и в крайна сметка не се случи. Имаше предложение за промяна там, това не се случи, не мина през парламента. Колко важно е да се върнем към тази тема и всъщност поне в рамките на тази година и в сила от следващата да има такъв текст? Той учи до голяма степен всъщност описа причините, поради които тези неща трябва да се обновяват доста по-често. И това беше също хубавото на това предложение, че там беше въведено много така допускане, че на всеки 2 или 3 години ще има автоматичен механизъм за обновяване спрямо пазарната стойност на жилищата. Само, че трябва да напомним по отношение на местните данъци, че те първо, по отношение, защото са до големите градове, по-голяма част от тях вече са на максималните разрешени от закона стойности. Тоест, те и да искат да вдигат. Това е за сделки, за 3% за Ама това е размера на ставката. Да. Тоест, те и да искат, не могат да вдигат нагоре ставките, без да нарушат законодателството. А другото нещо, което трябва да имаме предвид, е, че
Ние ги наблюдаваме тези данъци вече 15 на години и всяка година по ЗДОИ до 265 общини. И всяка година, когато има избори, има много видимо затишие в тази тенденция към постоянно повишаване на данъци. В сметка на това, след изборната година се отпушва процес. Всички общини, които все още имат мегдан за движение в рамките на разрешението от закона параметри, вдига данъците поголовно. Тоест 2024 година най-вероятно ще е годината на много високо вдигане на местни данъци на тези общини, които все още имат право да го правят, разбира се. Ама ето, въпросът е такъв, защо дигаме ставката? Нека ставката си е някаква фиксирана, просто оценката трябва да е реалистична. Всеки знае, че един панелен апартамент 2005 година е струвал едно, миналата година е струвал друго. Съответно... Или преди 10 години. Това дори да не е година за година, тъй като има конюнктурни елементи, но някаква средна претеглена за 3 години, т.е. да отчиташ генералната тенденция. Много, да, но все пак, нали, голямата картина е, че, нали, в момента някакви апартаменти са оценени за 58 000 лева, те струват 150 000 евро. Тук между трябва да напомним на кметовете, че, защото това беше всъщност и силният аргумент, който беше издигнат против повишаването на данъчните оценки, че в много от икономически по-слаби развитите и по-бедните части на страната данък ще стане непоносим за някаква голям дял от населението. Не им пречи да си намалят ставката. Именно това искам да вметна, че кметовете са свободни в момента, в който преценят, че тяхното население бедно не може да си позволи обновените данъци с по-висока данъчна оценка, могат да намалят ставките до минимума, който е разрешен от закона и по този начин да запазят настоящите равнища, ако смятат, че нямат нужда от повече приходи и че ще си ощетят много населението. Това е абсолютно възможно. Нещо друго, което ми се струва важно и което често не се стига до такива теми на обществени обсъждане, както ще има утре, но там много често присъстват и граждани, коментират се конкретни градинки в конкретни квартали, не толкова структурно. Бюджета на София повечето хора знаят, че е около 2,5 милиарда лева. Това много пъти се завърта в медиите. Това, което обаче според мен се пропуска е, че гражданите си представят, че когато се качат на някакъв транспорт на автобус, на тролей или на метро, това, което плащат, че то е част от бюджета. А то всъщност не е. Това са различни транспортни фирми, Центъра за градска мобилност, разбира се. Това са неща, които са извън бюджета. Т.е. този разход за градски транспорт от порядъка на около 400 милиона, над 400 милиона, то извън тези 2,5 милиарда. Единствено трансфера, разбира се, но това е сложно, което общината покрива като разлика. Така че всъщност, ако гледаме целият бюджет, консолидиран на София, то е 2,5 милиарда столичен бюджет и около 400-500 милиона транспорт. Отиваме на 3 милиарда. Той зависи, разбира се, от цената на билета, който се определя от общината, от заплатите в транспорта, което също общината има своята роля. Сега се обсъждат. На този фон и при огромния недостиг, който на практика 1/3 от собствените приходи на общината отиват за транспорт да покриват дупка. Сега има преговори за заплатите. Всъщност, икономически възможно ли да се върже този дебат, при положение, че билета остава същия, дупката беше голяма още и миналата и по-миналата година, а сега се обсъжда на практика с какъв процент да се дигне заплатите. Ето, драма. Значи заплатите те растат по много фактори. Натиска, нали, сега тук да не обсъждаме ролята на синдикатите, но така или иначе имаме натиск за повишаване на доходите в цялата икономика, включително на шофьорите в транспорт. И това е нормално. Нали, това е в крайна сметка и хубаво. Ние не искаме всички да работят за 250 евро, както беше преди 20 години. И сега, откъде да дойдат парите? Не можеш до безкрайност да дигаш цените на билетчетата. От друга страна... Това защо да е така? Защото в един момент ще стане транспорта толкова скъп, че никой пък няма да го ползва и тогава ще търкаляме празни автобуси. Значи ме струва много ненормално билетчето да е 1,60 2018 година, когато цената заплата е 1700 лева и в момента, когато 2800 пак да е 1,60. Другия въпрос е... Това е много странно. Големия въпрос е, можеш ли да събираш повече, т.е. хората реално да си плащат да няма гратисчии. И третия въпрос, който трябва да се зададе, ако така или иначе ще се поддържа един транспорт и той трябва да се поддържа и модернизира, не само заплатите да се дигат и да се поддържат тия всичките автобуси, защото ние с европари накупихме някакви тролеи и електробуси, ма те след 5-6 години, ако почнат се повреждат, няма да има европари пак. Ще трябва да ги поддържаме с ресурс вътрешен системата. Тогава въпрос от какво да се вземе? Да се дигне данъците ли в София или София да намали разходите си за нещо друго, като община,
Ако каже, транспорта ни е приоритет, искаме да имаме топ транспорт с модерни, хубави тролеи, автобуси, трамваи, метро, да го разширяваме и да, ще плащаме загубата. Но ще е хубаво за хората и ще им вземем нещо друго. Да, но паркове или аз не знам какво ще вземем. Детски градини. Писания бюджет на София, в който няма достатъчно собствени приходи, всъщност, ако тръгнем към такъв тип размишление, да не се вдига билета и да е по-достъпно, а да се покрива дупката, тогава най-вероятно държавата ще трябва да я покрива. Защо говорим за достъпност? Има стотици схеми. Пенсионерите плащат много евтини карти. Учениците плащат много по-евтини карти. Ако въведем и билети за бедни, което не е напълно начувано вече, това може да е решението. Към безплатен транспорт. Което е или към вдигане на билета. Не, защото това е възможен модел. Това, което трябва да вметнем, между другото, което не го чух от нито един кмет. Що и детската градина е безплатна? Извинявай, ще те прекъсвам. Другото потенциално решение е дигането на синята и на зелената зона, тъй като те също не са повишавани години, а обясняваме, че има проблем с паркирането и милиони коли в центъра. А въпросът е те също трябва по някакъв начин пазарно да се движат тия цели, не просто да седат замръзнали и се прескачаме с автомобили. Ние с Петър последния път, не знам какво ни мотивира да погледнем, че всъщност скоба да дойде, някой да ти сложи скоба, след това да дойде да те освободи, да те накаже и така нататък, е по-ниска таксата, отколкото ако те фанат без билетче в транспорт. И освен това бяха, което е абсурдно. Спомням си, че бях чел една публикация, че на практика Центърът за градска мобилност губи пари от глобите с възможно, той има сигурно няколко стотин човека, които само ходят с едни такива кеси и да дават талони. Цената да те дигнат автомобил и да го закарат на наказателен паркинг и да го държат там е по-високо от стойността на глобата. Тоест те са на загуба от всяка кола, която по този начин пазят. Ниска глобата може би. Предложенията, тъй като сме пратили становище за бюджета и ще го изкажем утре, но едното от предложенията, макар и малки, е отделянето на паркирането от билетите. Тоест в момента всичко е в ЦГМ, което създава някаква непрозрачност. Всъщност колко са приходи. Приходите от паркиране ги знаем, но колко са разходите. Отделянето в две отделни дружества много ясно ще покаже всъщност кое колко носи и колко струва. Аз между другото не знам друг европейски град голям. Аз смея да пътувам, че с кола съм пътувал доста из Европа, и из източна Европа, и централна, и западна. Не си спомням да съм виждал толкова масово хора с зелени жилетки, които да ходят просто да пушат цигари и да цъкат на телефоните и да чакат някой си купи хартиен талон и да го търка с монет. Това не знам къде го има в други градове. Мога да ти изброявам. Това е социална програма за наемане на хора, които са доста инструментни. Това го правят в Будапеща. Там няма автомати на хода на метрото. Значи Орбан, добре. Но има жив човек, който ти проверява билечето на всеки човек, който влиза в метрото. Това е програма за заетост. Няма нищо общо с ефективност, събиране на такси, нещо такова. Но пък ако пушат пълнят бюджета през акциз. Но ето такъв тип структурни промени аз бих очаквал, ако влиза нов екип, който за пръв път от 18 години сменя се екипа, евентуално ще смени мнозинството в Общинския съвет, нов екип, нови хора с нови разбирания. Те трябва да разтърсят системата. Не просто всичко си е както преди, ама просто сме малко по-усмихнати. Втори ред на мисли, всъщност не е ли логично, хората са много шокирани как не може да се състави Общинския съвет и да се намери мнозинство, но не е ли логично, след като над 2 години заради промяна на политическите пластове не можеше да се формира правителство, 2 години карахме без бюджет, докато накрая се формира сложна сглобка, не е ли логично също да се пренесе на местно ниво и всъщност да не успее да се формира Общински съвет, дори евентуално да стигнем до нови избори, да се мине през същата мъка и на местно ниво и в крайна сметка може би пак да се стигне до някаква форма на сглобка. Тоест просто националната мъка с бюджета прехвърляме в Точно така, бюджет. Това е реалистичен сценарий. Първо трябва да се покаже борба, битка, безкомпромисност, твърдост и като това отнеме месеци наред, накрая да има основание да каже добре, то вече не може така, ще трябва да се правят компромиси. Въпросът тук обаче е дали общинския бюджет ще бъде пък достатъчно гъвкав в тази ситуация. Тоест ние знаем, че държавата може да функционира без приет бюджет, но дали общината може да функционира без... Заплати ще се плащат. Заплати ще се плащат, но да, много проекти пък могат да се забатачат. Така или иначе, времето ни изтече. Ще имаме възможност да си говорим още и по тази тема. Разбира се, в следващите седмици. След нас започва кой говори. Мисля, че темата ще бъде еврото, нещо, което също ще обсъждаме скоро. Виждаме, че някои от последните изказвания показват също и неразбиране на тази тема. Трябва да се обяснят базови неща. Така че слушайте и следващата сряда пак сме на линия в 9:30. Хубав ден. До скоро!
Това е Дарик Радио.